Да. Както вече сте разбрали сигурно, сме в Рилския манастир. За първи път идвам тук и както всеки път, където отида в България, съм много впечатлен. Едно от най-спокойните и красиви места. Днес сме подбрали такова време и такъв ден, че няма никой. Много е хубаво. Отзаде, от задния ход на манастира, намерихме пекарна, да го кажа, в която продават едни от най-яките мекици, които съм ял някога. След мекиците на баба са, но са страшни, много заслужават. Вътре в самата църква нямаше как да снимам, тъй като е забранено, но по-красиво нещо може би няма и да видите. Такъв красив алтар, такива красиви стенописи. Много хубаво е направено. Едно от най-спокойните места, на които съм бил. Троянския манастир също, но просто там съм бил твърде много пъти и може би не ме впечатлява чак толкова много, колкото Рилския, който видяхме току-що. Сега ще ходим да ядем. Задължително. Толко си е взял вълча, той го е взял за това. Наядахме се много лошо. Гордо. Сгънахме половината заведение. Няма десерт. Щом не сме стигнали до десерта, значи отделната стая... Сега спим в колата на Митака. Какво викаш? Отделната стая, той за десетите е празна още. Сега си вземе вафли от някоя бензинна станция. Калян, Катето и Момчи, аз, Митака и Тери. А, Тери, тебе те имаше в първия влог. Ти вече хубава ли си? А, добре.